Добър вечер, дами и господа. Казвам се Нина Чипкънова и се радвам, че сте тук. Ще представя Гласто като възможност за инвестиция. Инвестицията в широк смисъл на думата означава да се разделиш парите ти днес, а да получиш по-голямата сума утре. Често вие се налага да се разделите с вашите пари още днес, а възвръщаемостта настъпва по-късно, тъй като това е величина и тя не е известна. Много често хората се задават въпроса: условията на криза, да спестявам ли или пък да инвестирам, а защо не да пазарувам каквото си поискам. Да предположим, че сме предприели конкретни мерки за опазване на личното си финансово благосъстояние. Задаваме си въпроса кое е най-изгодно и не е рисково да направим. До голяма степен решенията се взимат на база мислене, психика и нагласа между хората. Не са за изпускане и едни от възможностите за инвестиция като застрахователните продукти, акции, облигации, бонове и държавни ценни книжа. Или както някои азиати купуват висококачествени вина. Те не само, че се съхраняват така във времето, а и за бъдеще се очаква тяхната стойност да се повиши. Една от възможностите е да се инвестира в злато. Златото под формата на монети или кючета винаги е играло важна роля като валута с висока стойност. Златото е гарант на хартийните валутни системи от 19 век. От 70-те години на 19 век, в Първата световна война, златният стандарт е бил в основата на всички валутни системи. И въпреки, че официално неговата роля се прекратява през 70-те години, златото продължава да се използва като резервен актив. Златото винаги е било ценен актив. И в днешно време се наблюдава, тук на тази графика може да видите промяната на цената през 2011 година. Т.е. виждате, че се повишава неговата стойност. На хоризонталата са показани месеците, включително до ноември. Цената на златото през 2000 година е около 300 долара. Само преди месец тя скочи над 700 долара, преди да падне по 570. Защо вие да инвестирате в златото? Инвестиционното злато е едно от малкото стоки, напълно освободено от ДДС. Това го прави изключително атрактивна инвестиция с цел защита от финансови кризи, валутни и дори войни. Имайки предвид огромните суми, които правителствата по цял свят печатат, за да се справят с валутните кризи и финансови, златото е и ще бъде най-стабилната, най-бързо ликвидната и най-сигурната инвестиция, която вие може да направите. Как обикновеният инвеститор в България да си купи злато? Всеки един от вас може да си купи монети или златни кюлчета, а защо не и златен сертификат, който удостоверява собственост върху злато, което се намира в едни от най-големите бази по цял свят. Златото през борсата вие може да го купите и по този начин, като предимството на този вид инвестиция е, че можете да купите и продадете злато много бързо и лесно, само с един клик на мишката. Компании като GLD и ZGLD, те не могат да фалират, защото те реално инвестират с вашите средства. И още нещо. Няма такса за съхраняване на златото. Освен традиционните финансови инструменти, златото може да се купи като монети или кюлчета, които да съхраняват в сейфовете. Трезорът за златни кюлчета на Swiss Precious Metals в Сингапур имат 7 тонни стоманени врати и са проектирани така, че да издържат на всички самолетни катастрофи и дори земетресения. Помещенията му са вече пълни и компанията вече планира те да бъдат разширени. Само преди месец тази компания премести главният изпълнителен директор в Сингапур, за да откликне на всички инвеститори, склонни да платят дори само 1%, за да съхраняват своите ценности на сигурно място. Инвестиционното злато у нас се предлага от две банки – Пиреус и Първа инвестиционна банка. Инвестиционното злато е много чисто – 22 или 24 карата. Самото той е от някои от утвърдените златни рафинерии и е напълно освободено от мито на територията на Европейския съюз и България. Златните кюлчета се смятат на много по-сериозна инвестиция. Монетите имат много малко предимство пред древния инвеститор. Монета от една унция е на стойност 1400 лева. В момента пазарът за злато у нас е свободен, но има само един проблем. Ако вие решите да реализирате печалба от злато, т.е. искате да го продадете, това няма как да се случи, защото банките само продават, но не изкупуват злато.
Сега всички вие, ако имате такова злато, имате две възможности. Да го съхраните като сувенир или да го продадете извън страната. Инвестицията в накити не е инвестиция в злато. 14-карат пръстен съдържа само 58% злато. Тоест, купувайки златен пръстен, вие плащате за труда на златаря, а не за самото злато. Цената на златни бижута трябва да е равна на цената на златото на международните пазари, плюс още толкова за труда. Тоест, ако искате да продадете вашите накити и да реализирате печалба, то трябва да изчакате, докато цената на златото се повиши с поне 100%. Не става за инвестиране и златото, което се използва с маркетингови нужди. И все пак, ако сте решили да инвестирате в злато, какво трябва да знаете за него? Златото се измерва в тройна унция. Една тройна унция е равна на около 32 грама и се измерва в щатски долари. Когато купуваме или продаваме злато, търговецът има цена купува, продава. Маржа или спряда между тези две цени трябва да бъде на 10-15, дори и 20%. Това означава, че ако искате да реализирате печалба от това злато, то цената му трябва да се повиши с поне 10%. Каратът при златото е мярка за чистота. Чистото злато е 24 карата. Т.е. 18 каратовата сплав има процентно съдържание 75 на злато, а 12 каратовата сплав е само с 50% съдържание на злато. Инвестиционното злато у нас е формирало 38% от общото търсене през 2011 година. Това е само спрямо около 4% десетилетие по-рано. Сочат изследвания на Световния съвет за златото. Общият обем на добито злато по цял свят до 2010 година възлиза на 168 000 и 300 тона, които могат да се поберат в куп, чиято вътрешност е 21 метра. Сочат пак същите изследвания. А частните инвестиции на злато са около 31 000 и 100 тона. Нека да видим кои са институциите, които предлагат злато у нас. Това е БНБ, Първа инвестиционна банка и Монетният двор. Вярвам, че с тази информация се информирала вашата обща култура по отношение на инвестициите в злато. Или най-малкото съм ви накарала да се замислите. Надявам се, че съм ви била полезна. Аз ви дадох само информация, а информираните хора взимат интелигентни решения. Благодаря ви за вниманието.